на най-уникалната М5-ца. Gobble me, swallow me, drip down inside of me, quick jump out for you, let it get inside of me. I tell them where to put it, never tell them where I'm about to be. I run down on them before I have a nigga running me. Talk your shit, bite your lip, ask for a call while you ride that dick. Really ain't never got him fucking for a thing. He already made his mind up before he came. Now get your boots, hang your coat, fuck this wet ass. Явно колата им стана безинтересна и започнаха да си пият една друга. Момичета, ама не можете да развиете това полиране на задните части и на колата и вашата. Господа, знаете ли в детайлинг кара лоша, че най-накрая има полиране. Полирането е финно излъскване на нещата. За да не слагаме точка червена на камерите, показвам по-това. А това в момента е финиша на цялата схема. Yana, I'm a freak bitch, handcuffs, leashes, switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In a food chain, I'm the one Както виждате, Релето е на вип-сцената, който вече обсъжда новия видеоклип на новата си песен. Реленце, ще договорим сумата за момичетата, няма се плачи. Не, правят го за дарението. Аре, момичета! Явно не се разставате, защото хората не викат за вас. Може ли малко шум да дигнем сега? Ако някой дама мисли, че може да се справи по-добре, да влиза. Има ли такава дама, която мисли, че би могла да се справи по-добре? Ами, джентълмен. Има ли желаещ? Ела ми мисли. Ела. Малко шум за момичетата. Още можем ли? Знам, че ръцете са заети, но можем да викаме. Можем ли? Чух свиркане от долбините. Отзад. Момичета, по-старателно, може ли? Така. По-старателно. DJX. Волумето на Макс, бате. Свирни, бате. Вие свирите, детето плаче. Изведете ги от чумовете тия ръце. Аз толкова много телефони на едно место не съм виждал. Гледай какво става, всеки извади от телефона. Момичета, вече сте в социалните мрежи, така че раздайте се. Примирете към полиране. Така, можеш. Това се попитам, ако някоя дама чувства, че може да го направи по-добре, да си вдигне ръката. Аз виждам гора от ръце, значи всички. Оле, майко, колежки нещо вибрира отзад. Ма защо не викате? Айде, вижте какво става. Алекс, дигай музиката. Я чуй, кой е най-шумният.
първия. Кой си виква най-много? Ела те сложа на първия ред, защото свира най-силно. Имаш право да се виш отпред. Ама дигни ръцете горе. Ала, момичета! Имаме си един персона. Кой свири най-силно? Искаш? Има ли тук хора с името Петър? Петър! Аз фамилия Николов. Ти ли си Петър Николов? Ама истински. Автентичен. Айде. Това за мама. То Динамо ще го бива. Разрешение. Верно. Сега се Тежък пръст. Ети. Честит рожден ден! Жив и здрав, приятелю, виж какво сме ти организирали за рождения ден, въпреки че жена ти не го иска. Горчиво, ма! Горчиво после жена ти. Честит рожден ден! 19-ти национален БМВ събор! Здравей, господа! Ай, не го изпуска! Лели! Кой изпуска? Леле? Добре ли е? Снимаш ли? Снимай! Айде, пичове! Ръцете горе! И можем ли? Ръцете горе! Горе, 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 горе! Вие ще викате ли яко? Аз съм много провокатор, нали знаете? Ще викате ли яко? Абе, само да питам. Тук не виждам едни черни точки. Така не си мият черни точки. Искаш да си покажа аз. Какво се разбрахме за викането? Дай пак. Какво се разбрахме? Да те снимат. Майко, те вече те сънуват. Влеза. Дай за малко гъбата. Гледай каква е разлика. Гледай аз като ми смия какво става. Искам да постигнеш и този ефект. Им, че си не ми е тук или че ще ти му дай други елементи.
Какво ще кажеш да са ученици? Що се засрами, бе? Това са нормални неща в живота. А? Малата ма знае, виж как стига. Не ме гледай така. Не ме гледай така. Ови, оскуч! Да ги оближи. Ай, ти е кръстно. Аре, момичета! Можем да вдигнем още шум, приятели, за тези страхотни прима балерини. Токио ти кара още на 19-ти национален парк. Алекс, дай тромбата. Давай сам. Някоя дама може ли да направите както не? Ти можеш? Държите ще пусне ли? А? Няма те пусне. Може би изобщо не те ги държи. Можеш? Можеш ли? Можеш ли? Можеш ли? Можеш. Ела. Ела само за малко. Ето да вличаш. Е така. Можеш ли? Ела ме покажи. Ела ме, що се срамуваш? Ела ме. Абе дайте малко аплодисменти за това момиче. Ей, дошли сме. Някой с видео да дойде веднага да я вземе. Ела не. Как не те пуска, даже и не те държи, виж как е. Дай, че да. Ела за малко. Само за малко, бе, жена. Не можеш. Не съм пострекал, но не можеш. Една секунда. Добре, само на нея покажи, никой няма да види. Я покажи. Не. Айде, бе. Е, такива зори ще не ви обича. Виж, това ще го прави с кръчета. Това е 19 национален беле събор. Ако не беше на лайк, нямаше да го кажа. И специално за Влади от Смолен, честит рожден ден! Бака, така не ми харесваш. Стига показвай тия мускули, осътинените мускули. Ей как те гледаш, ти спам. Е, вече си арестуван. Официално си изправен. Абе имаш си фейн клуб, само от мъже. Нито една жена не вика. Нито една жена не вика за това момче. Само мъже свират. Викни малко, бе. Викни малко. Коя дама ще викне за това момче? Явно всички жени са със своите мъже. Брат, стига свирил, че го излагаш. Не само педаля му чува. Батко, добре ли си? Толкова не Аз се надявам да си добре.
още малко шум. Дайте, че иначе трябва да изпраща момичета да си почиват. Брат ми, знаеш ли какво са 6 лева на цяло това пипане? Знаеш? Който пипа купи БМВ. М5. Моля родителите да проверят децата си. Колежки, навлизаме в една вълна, която е за по-късно. По принцип беше БМВ само. Бате, закупчай колана и не го чакаш. Момичета, дайте да направим едно дефиле. Елате за малко с мене преди да продължим. Елате с мене, какво се срамувате. Искам да съберем да започваме. Аре! Комплименти! Тука! Тука. Тук искам специално отношение. Тук искам специално отношение. Ама от това специално. Нейното допе е по-хубаво от твоето допе. Уважаеми приятели, ако ви е харесала нашата Car Beauty Show и тези уникални прима балерини, моля раздайте малко аплодисменти. Отиде твоето на колата, брат. Малко аплодисменти за нашия герой. Добре, айде, знам, че го желаеш. Момичета, официално може да се прибирате в бокс. Без мен. Ще изпратим детето. Каква каблия? Тати, изкарай каблите от колата. Каблика ли искате? Едно бисквитче. Някой има ли кабли? Ела зави момичетата, бе, мискини. До сега ги капа, ела зави момичетата. И не сам нямаше каблия. Вземи. За свичерчето. Една по една. Айде. Помагай на девойките. Анкен, айде да ти спявате, Анкен. Скъпите се. Още един обаче не трябва свича. Дай на другата дама, още един. Не ръкавите. Още един свича. Айде де. Айде де. Леле. Сега целият клас не се вижда, батко. You're the man! И с тези аплодисменти. Снимка 6 лева. Безплатно. Така се прави, така че ти вътре. От кога, бе? БМВ черпни, нали, да виж, че ние сме щедри, бати. 19-ти национален БМВ събор.
Избутване уникално изпращаме тези дами за аплодисменти и ще оставим на колегата след петицата да си я доизмие. Да я опали. Хайде то. Видейме какво видейме, бате. Бате, сега какво ще правим така? Леле. Някой да има водичка. Кое ли?